Коледен кекс ли? Да. А защо имаш бяла по устата? Това е от захар. А салфетки не дават ли? Не. Защо? Не знам. Жалко, не дават салфетки. Екипът на 13+ реши да провери какво най-силно желаят да получат за Коледа част от учениците на 51-во СОУ в София и дали имат чувство за хумор. Малко си пресмутни, Не, чак прическата го прави. прекаляваш се пак, микрофон си е мой. Да, така. Ето аз съм отново в центъра на вниманието. 3, 2, 1. Здравейте! Ела за малко, излез за малко. Така, хареса някой младеж, някой русичък. Да, излез много хубав. Ау, какъв е този череп? Това истински череп е. Да. И вие може да участвате. Така, здравей, заповядай. Ела тук. Компютри, поп-пок звезди гледам, клипчета, страхотно. Да. Ти ли си на този компютър? Страхотно. Ела и ти, трябваш ми. Здравей. Здравей. Ти си моя късмет, вече си права, може би заради мене. Да, разбира се. Ще дойдеш ли с мене? Накрая сте ли? Не те разбрах? Ти да не си брейкър. Не, фрирънър. Какво си? Фрирънър. Какво значи фриране? Скачаш, правиш салта и се забавляваш през цялото време. Васко, какво искаш за Коледа? Портмоне. Ей сега на минутата го искаш. Да. А в портмонето трябва да има пари. Много ясно. Човека поиска пари. Искаме да уточним, това е просто само каталога, иначе всичко е съвсем наистина. Нали, да не си помислите, че това само изрезка. Това не е само каталог. Това не е просто каталог. Това е каталога на желанията. Ето, тук виждаме ни много пари. Според тебе колко пари има тук? Около 100 лева на стотинки. Ще стигнат ли за Коледа или Нова година? Определено. Какво ще си купиш с тях? Нови кети. Подаряваме ти, ето ти обувки, виж, с пеперутка и пари ти подаряваме много. И ти желаем много весели празници. Здравей, как се казваш? Васи. А какво си пожела за Коледа като подарък? Някакво животинче, котенце. Колежки, чухте ли? Едно котенце искаме, едно котенце. Котенце, извинявам се, нямаме, но ти подаряваме пакетче семки. Защо пакетче семки? Какви са тези семки? Да си гледа коледни филмчета и... Ти какво получи като подарък миналата година? Компютър. А сега ще получиш, може би, семки. Здравей, как се казваш? Здравей, Весела отказвам. Какво си пожела за Коледа? Домашен любимец. Какво? Хамстер, плъх, съсел? Не, котка. Стига с тия котки, само котки искате. Котенце. Значи, пак проблеми имаме с котенцата, обаче, нали, получаваш лама. Колежки, защо лама, когато искаме котка? Ама виж как си приличат, ето виж, с шапката. Ще позволиш ли да те целуна? Защо не? Къде може? Обуската. Приятел мъж ли си? Да. Обречен съм, то се е видял. Това оператор го изиска, между другото. Значи за това, че се престраши Юли да те целуне, получаваш книга. Много целувки раздадохме днес. Какво искаш да получиш за Коледа? Нови баскетболни обувки, може би. Какво имаме? Не имаме сапун да си мие краката след тренировка. Ето. Супер. Да. Значи днес целуваме и къпем. Това е. Нали не сме те разочаровали много? Не. Може ли да те разочарова някакъв такъв подарък? Не, стига да е от сърце. Значи все пак има и по-важно от материал. Да. Ти какво нематериално си пожелаваш такава за тези Коледа? Световен мир, може би. Повишаването в чин, лейтенант на усмивките. Позировай. Аз подозирам, че ти режеш само те, дето не стават. Според мен си запазила нещо за теб. Какво си избра?
Русогаджи или чернокос? Ти имаш ли си гадже? Не, нямам си. Сигурно си пожелаваш за Коледа. Не. Не искаш гадже за Коледа? Не ми трябва. Жените са като животни. Какво животно тогава си избираш? Крава. Чернокос. Чернокосата. Добре, ето получаваш чернокосата жена. Вие от кой клас сте? Не съм от клас. А от какво сте? Преподавател. Ало, прощавайте. Много сте мод за преподавателство, това се обърках. Вашето пожелание за зрителите на 13+. Могли го розово. Могли го розово.